Честита нова година и на вас! Днес ще си говорим за Юник. Марката, която ми харесва толкова много не само заради името, ами и заради качеството. Тя със сигурност не отстъпва по нищо на оригиналните каишки, но останете до края на видеото, за да разберете още. Юник ми харесва изключително много, да. Разбрахте, че името наистина ме впечатли още от началото, но и материалите и дизайните на каишките много ми харесват. Всички знаят как като си купят Apple Watch, идва една каишка с него, евентуално някой да ви подари или да си купите още една от оригиналния магазин или пък от DSBG. Но всеки иска разнообразие, всеки иска да сложи нещо различно на ръката и всеки ден да може да го мачнеш с облекло, да имаш една за официални поводи, една за спорт и една за... просто когато искаш да си с семейството. Искам да имам всякакви цветове и Юник ми позволява да правя точно това. Ето дори сега в момента съм с една от каишките, които днес ще ви покажа, която може да се разтяга, може много лесно да се намества, да се аджъства. Първата каишка, която ще ви покажа, въпреки аз не харесвам думата каишка, но пък много харесвам продукта на Юник, е Aspen серията. Те са плетени каишки, които, както и оригиналните, се разтягат. Много лесно можеш да ги разширяваш и стесняваш, което е изключително удобно. Всички знаем, че като постоим повече време с ръцете надолу, пръстите ни се надуват, стават по-твърди и искаме малко да отпуснем часовника, което с някои каишки не е до толкова възможно. Цвета ми допада изключително много, синя, стилна, това за мъж е изключително стилен цвят. Харесва ми, че е много лека, не усещаш часовника отгоре. Имах притеснение, че часовника ще се върти с нея, ами стои доста стабилно и добре, може да се я притягате бързо, както казах. Черен метал на, как се казва това, може би е катарама, кажете ми в коментарите, катарама ли се казва. И стои много стилно на Apple Watch-а. Лично за мен е 10 от 10. Продължавам и към следващата каишка, която е Linus. Както може би идва от Linux, тя е подходяща за хора, които са така по-нати, според мен, с технологиите. Просто стила и начина на изработка ми е малко по-новаторски. Тя не е магнитна, както следващите, които ще покажа. Тази каишка, наистина часовникът ви изглежда като скъп часовник. Linus, каишката на Юник, определено ми е фаворит. Стилно сиво, красиво сиво, не бяло, не тъмно сиво. Минавам и към следващата. Юник Strap Revix е много стилен, много приятни цветове, жълтото ми харесва, когато си на сивата страна леко се загатва жълтото и обратно, което стои много добре. Магнита е прекрасен. Просто е така, усещам как ще си правя в офиса, защото този страп става и за в офиса, и за фитнес. Има различни цветове, дволицева е, както казах, днес ти харесва жълто, утре ти харесва сиво. Обръщаш си го както искаш, можеш и в движение да го направиш. И последната веришка, която ще ви покажа днес, но не последната със сигурност на Юник, това е Dante. Веришка, която е подходяща повече за жени, въпреки че аз не джаджвам никого, който иска може да я носи, леко отиваща към Rose Gold, но по-скоро си е Gold. Ето, даже тя ми става и на мен. Ето. Която и от каишките на Юник изберете, няма да сбъркате. Изберете това, което ви допада най-много, това, което ви подхожда на личността, това, което ви подхожда на стила обличане. Както казах и в началото, качество като на оригиналните каишки, няма да сбъркате със сигурност. И нещо, което имам да ви кажа за начало на новата година, не забравяйте да използвате кода DICETUBE, не забравяйте да ни гледате в TikTok, в Instagram и в Facebook. В TikTok качваме супер готино съдържание, там най-много обичам да отговарям на коментари, така че пишете ми коментар, кажете за какво искате да ви поговоря там, какво видео искате да ви направя или пък искате някой giveaway, мога да подаря каквото ми кажете. Не забравяйте да ме последвате. Чао и до следващото видео!